де Санта. Ще пие някакво сокче. Какво беше това, бе, Майкъл? Майкъл, какво беше това изпражнение? Прадна ли на сърца? В гащите ли, бе, човек? Какво беше това изпражнение? Изпражнение. Майкъл де Санта. Космат, целият космат. Поне да си отбръсни космите, бе, човек. Къде е уискито? Ето го уискито, бе. И аз пейните мислим, Майкъл. Пийни си уиски. Че ти е гаден живота, човек. Гаден ти е живота. Просто живота ти е съсипан той. Пиеш от яд, бе. Жена ти ходи насякъде,